Господин Митрев, здравейте. Първо искам да благодаря за това, че се съгласихте да направим това интервю. Доста ексклузивно ще ми се струва да бъде то. Започваме от там. Наистина ли отново сте освободен от длъжността главен архитект на община Петрич, на която бяхте възстановен преди известно време след решение на съда? Да, така е. В момента съм отново, така да скажа, съм преустановил работа с община Петрич. Да не казвам, че въобще не ми бе даден шанс, т.е. не се изпълняваше съдебно решение. Така че в момента, да, към днешна дата отново се водя, така да се каже, извън община Петрич. По наша информация, наши източници от община Петрич, бе достигнала информация, че вие, след като бяхте върнат на работа от съда, така или иначе не сте успявали да изпълнявате служебните си задължения преди факта, че не сте имали нито печатите, нито компютъра. Просто сте били там като присъстващ, но функционално не ви е било позволено да изпълнявате длъжността си. Това така ли е? Да, абсолютно коректна и вярна информация. Така е, което е много ниско от страна на управляващите, но не се бъркам в политическия живот. Явно това е начин, маниери на работа на власт, имащите в града. Отново казвам, има съд, живеем в правова държава и нека хората да разберат има ли задкулиси или не, защото смятат вред, че хората на четвъртия етаж и служителите го знаят това нещо, но по високите етажи на властта, тези, които се намират реално на по-низките от мене, преувеличават с изказа си по отношение на работата, която вършат и може би по отношение на законност. Тъй като аз съм го казал това и преди, и устно, впоследствие вече и писмено, че има неща, които не само законност, в действие няма и държавност. Това е моето мнение за община Петрич. Този ред на мисли означава ли, че ви отново ще водите съдебно дело? Абсолютно, аз не се крия от никого, говоря свободно. Смея твърда, че така чувство за хумор да го кажа, мисля, че се готвеше да се прави паметник на репресираните. Ами съвет към управляващи да напишат там най-отдолу и моето име. Защото отново казвам, аз да, ще водя дело и съм убеден, че в правова държава ще го спечели отново. Това беше факт преди няколко месеца, когато бяхте възстановен на работа. Вие ли подадохте сигнала към ОЛАФ? Абсолютно нито един сигнал не съм подавал към колегите, които са работили. Това означава само да плюя на моята си работа. Това го чух, че разпространявам от колегите, които са на така на смяната на високи позиции. Не искам да споменавам имена, които са с висок ранг, да го кажа така правно погледнато държавен ранг. Един сигнал, ако има подаден от мен, нека да го покажат и да кажат, аз съм пуснал сигнал. Нито съм пускал сигнали, нито съм съдействал по тия сигнали. Много ниска топка, пак казвам, от управляващите, защото това да замажат положение, да замажат това, което те са сътворили в момента. Ще дам един пример. Ако на Рупит имахме един, имаме все още проект, който може да се реализира, частна инвестиция, който е, така да се каже, няма проблеми по него по отношение на законност. В момента ставаме свидетели на един парадокс. Община Петрич възлага да се направи, не знам дали с обществена поръчка или не, възлага да се направи път, който е следен от прокуратурата, има едни насипване на земни маси, после тези маси се прехвърлят, изземват се. Тоест, питам аз, кой може да носи отговорност за тези действия на, така да кажа, на строителните фирми, може би надзорната фирма, която е била там, може би колегата, който одобрил проекта. Въпроси, които висят в пространството, но никой не отговаря. Пак казвам, ниска топка и, съжаление, България всеки разбира от политика и от футбол и да го кажа така, ако не могат да се справят с този зал, с този залък, който е хляб, за какво правят горе тези хора? Оказва се, от вашите думи разбирам, че един частен инвеститор се справя много добре документално и технически, отколкото цяла община може да го направи. Всъщност за това беше спрян пътя, който трябваше да се построи. В крайна сметка този път ще бъде ли построен или не? Не мога да ви кажа, за месец и половина работа в община Петрич не беше представена никаква информация по отношение на проекта и въпреки, че съм искал официално, искал съм с писмени отговори, с докладни, абсолютно пълно затъмнение, зад колисията в момента е пълно. Усещате ли някакво лично отношение от страна на господин Бръчков към вас? В навечерието на сирни заговори аз съм простил на господин Бръчков, каквото и да било. Явно той към мене не може да преодолее някой така, не знам, въпрос на виждане, не искам да го коментирам, това си и негово виждане, но за мен е ниска топка. Пак казвам, човек, когото сме тръгнали заедно едно време, с другите колеги, в един момент се оказва така, че той има доверие на хора, които в един момент, да го кажа в прав текст, калинките прераснаха в колорадски бръмбър.
и най-отгоре бръмбара рогач да стои, не смятам, че е коректно. Да използвам този селскостопански принцип все още, мога да кажа, че, както изрази господин премиера, мисриките търчат, но тук в нашия край кокошите спряха да снасят. Всъщност, вие оказали се, че сте неудобен за управлението на господин Бръчков? За неудобен не знам. Нека те го кажат. Обърнете се към тях, ако ги намерите. Ако въобще има смелостта да станат пред камера, някакъв дебат или въобще на интервю. Но мога да кажа, че съм спазвал законите. Мога да кажа смело отговорно, че съм казвал не тогава, когато всички са се огъвали. Аз съм се огъвал под натиска, който имал към мен. Било то от хора от администрацията, нито от хора от общински съветници. Защото мога да изборя много моменти, в които съм бил подлаган на натиск, не съм се огънал, но мога да спомена също така и доста проекти, които е трябвало да бъдат стартирани. Те са стартирани благодарение на работата горе, която е била на четвърти етаж, но долу хората на втори, трети етаж въобще не знаят за какво се случва. Там са едни за мен неграмотни, некомпетентни хора, които някои са дори без образование, които сложих един единствен подпис и това беше върху моето освобождаване от поста. Как смятате, че ще продължи управлението в този му вид? Докъде ще стигнат нещата? Не смятам, че такова управление има бъдеще. Кратко и ясно. Защо е практика да се назначават служители в общинска администрация от други градове, а не се зачитат и нямат приоритет образованите хора с диплома, с образование тук от община Петрич? Не мога да дам отговор. Въпросът е изцяло към ръководните фактори в общинска администрация, към политическите лица, може би, защото аз съм техническо лице. Въпросът е към тях, но е факт, че в общината се толерират хора да работят на високи постове извън, които не са родом от нашия край, които нямат, така да се каже, мило и драго да дават нещо за общината. Може би това се дължи на някакво задкулисие. Това е моето мнение, защото по-добре е да си обкръжен от хора, които не знаят, така да се каже, менталитета на хората, не знаят някои така взаимовръзки, свързаности. Това е по-лесно, за да може да вървиш напред с да го кажа в прав текст, с схемите и с игрите, които се въртат. Точно в този ред на мисли, отново информация от наши източници, която достигна до екипа на новините, че в момента вакантното ваше място, което вие заемахте доскоро на главен архитект на община Петрич, ще се заеме от архитект от Благоевград, приближен на строителни босове, така да ги нарека, от град Петрич. Има ли нещо подобно? Вие запознат ли сте с това? Да, чух го буквално преди няколко дни, но отново казвам, това е политика на общината. Нека те, ръководните органи, господин кмета, другите заместници, които са, нека те селектират хората, които да работят в общинска администрация. Това е техно право. Аз си ходя по моя път, нося си моя кръст. Това е което мога коментирам. Но наистина има взаимовръзки между администрация и общински съвет, което е много ниско и това нещо страдат хората, които сме ние дънкоплатец. Вие бяхте служител на общинска администрация на длъжност главен архитект на община Петрич. Може ли да ми посочите някои от местата, които се заемат в момента в общинска администрация, дали е обявявано конкурс за тях? И дали е избирано по този начин с конкурс служителя за съответната длъжност? Или поне вие били ли сте свидетел на подобно нещо? Или общо взето назначенията стават на мои и твои хора? За момента, който съм бил сега на работа, не знам да имало конкурси. Знам, че преди когато поступих на работа още 2015 година, моя конкурс беше следващата година 2016. В началото бях временно изпълняващ длъжността. За момента не знам. Може би трябва да има конкурси за директори, дирекции, за началници, отдели, звена. Това, което е по структура, но не мога да твърдя какво ще я направя. Това все пак е работа на кмета, на секретар на община и юрисконсулти, които правят тази документация. Да, но тъй като информацията е изключително скъдна, не знам дали това се прави умишлено или не. Не мисля, че е нормално. Наистина не е нормално да се прикрива подобен вид информация или като цяло работата на общината. Това трябва да бъде обществено достояние и всички жители на тази община трябва да знаят какво всъщност се случва тук и какви решения се взимат. Точно така е, права сте, но това си политика вече на самото ръководство. Да. Тоест политическия живот трябва или да бъде променен, или просто ние трябва да се съобразяваме с него.
Тоест, може би трябва да има някакво лице, което да дава коректна и вярна информация от общинска администрация. Може би трябва да има и други длъжности, други хора на постове с други длъжностни характеристики, които изпълняват тези функции. Но, пак казвам, това е работа на кмета и на хората, които са в политическия живот. Един последен въпрос, тъй като отново казвам, дълго време работихте като главен архитект на община Петрич. Има ли обект в момента, върху който да се работи и да бъде изключително застрашен или компрометиран по някакъв начин? Смея твърда, че има, но без да имам тази информация, без да имам достъп до информацията, която в общинска администрация за този кратък период, който съм бил, не мога да дам повече така сведения. Мога да кажа, че проектите, които когато съм бил в самото начало и когато съм работил по тези, по заданията, в последствие вече и тясно с проектантите, какво ще имаме като изисквания, смятам, че проектите се получават, самото изпълнение вече, самото строителство, това е работа на инвестиционен отдел, това е работа на главен инженер, който трябва да съблюдават, на директор дирекция, заместник кмета и кметовете като цяло. Аз лично обиколих така някакви обекти за този месец и половина работа. Имам, да си признам, не една и две забележки по отношение на строителството. Некачествено изпълнение, признавам си го. Виждам го, тъй като работа ми, която е в София в момента, разликата е огромна. Разликата е огромна и може би има едно скриване на... Има скрити дейности, да кажа така в прав текст, това е термин от работата ни. Има скрити дейности, които явно може би има някакво друг начин на финансиране, друг начин на работа, но отново нека всеки сам си носи кръста и всеки сам да определя това как да работи и по какъв начин с екипа, с който разполага.